И здравейте хора, аз съм Сън Вегин и да, ще теглим томболата. Да няма се ядите, ако не сте спечели. Ще има повече томболи. Дайте лайк, ако искате повече томболи. Да, ще направя още една томбола в маркета. И да, нека да видим кой е спечелим. Матрикс, така, ето му скайпа. Така. Сега да го пълне Майнкрафт, добре. Така, само да го добавим. Туалето е... Къде ми е този кой беше? Окей, ще добавя двамата. Ще видим кой е от тях. И да, хора, както казвам, да няма сърдити, ще правя още томболи. И ако искате истина още томболи, просто дайте един лайк и да, до скоро.